Купете си яки игри, книги, геймърски джаджи от OZON.BG с промокод Габинка с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала. Здравейте, аз съм Габинка и ако не сте разбрали, съм в Гърция. Ако не сте гледали предните ми клипове от почивката ми, може да ги гледате, защото стават много интересни неща. А ако искате да видите остатъка от почивката ми, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Участват и други хора в тях. Така, днес е... Кой ден сме днес? Четвърт, 26 юли. Четвърт, мене? И отиваме на пазарен ден. Къде отиваме на пазарен ден? В Нея Механиона. Миналата година също ходихме там. Да видим дали ще има нови интересни неща. Или ще бъде също. Почивката ни продължи много интересно. Има спиране на ток в мол, лових риба. Така че мисля, че има какво да гледате. А остатъка ще бъде още по-интересен, ще ходим в аквапарка. Много харесахте предния път аквапарка, клипа ми, затова реших да има и още един. Айде, Дани, обличай се! В момента сме си готови, всички слезнаха надолу, затова останахме сами с аз, братовчетка ми и сестра ми. И чакаме сестра ми само да се оправи, тя ми се оправи. Тя, като най-малка, винаги се оправи. Да, изчакваме мъничко и слизаме надолу. Отиваме на пазара. Шопинг! Шопинг на домати и краставици, ама... Не, на праскови и круши. На праскови и круши. Събрахме се, взехме си домати, череши, грозде и още някакво стари риба, също седяхме да ядем, да си направим. Обаче времето е на дъжд. Щяхме да ходим на плаж. Видяхме прогнозата, излезе, че ей сега след половин един час ще забъди. Почва, чува се гърмежа в далечината, така или иначе. Чакаме малко и после след дъжда, ще трябва да изгрее слънце към 3-4 часа и съм дяла тогава да отивам на плаж. Налага се просто да изчакам. Съжаление, няма плаж. Или сте пусна стрим. Отиваме на плажа, времето се оправи и аз взех пояса и надуваемото. Имаме и медуза. И започва да вали и тръгваме към къщи обратно. Аз си направих и такива рокчета. Миличко, колко си сладко. И както стана традиция, отиваме в Масутис и си взехме та-да-да-да! Мини сладоленчета! Те са различни видове. Има бисквитка, има ягода, има бял шоколад с фъстъци. Има всякакви. На мен любими са ми баклавата и ягодата. И нямам търпение да ги изям. Хапнахме хубаво и братовчет ми от София дойде. Да. Сега единия план е да снимаме лайвстрим. Да, лайвстрим всички заедно. Аз, сестра ми и братовчетка ми. Това ще е много забавен лайвстрим, не се съмнявам. Обаче става късно и другия вариант е просто да легнем да спим, защото утре време за плаж и за нови приключения.